Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Поредна среща с граждани в рамките на инициативата Ginger и You Project ще се състои на 16 октомври от 6 следобед на детската площадка зад блок 6 в район Тракия. От присъстващите се очаква да представят свои идеи за облагородяване и обновяване на градската среда, която обитават. Поканени са за участие жители от микрорайон А9, представители на община Пловдив, Енергийна агенция Пловдив и район Тракия. По време на срещата ще бъде представен проектът за обновяване на междублоковото пространство между блоковете 5, 6 и 7 в района, който е одобрен за финансиране по програма на ПУДООС. Проектът Ginger е инициатива, която трансформира начина, по който съживяваме и реновираме нашите квартали със специален фокус върху устойчивостта, приобщаването и активното участие на гражданската общност. Нашият екип е на разположение да ви консултира как да намалите топлинните загуби във вашите жилища. Водещ Ева. Благодарим ви, че бяхте с нас.